Това е Бърг, синко. Домът на твоите предци и на техните преди това. А там някъде, отвъд хоризонта, се намира домът на драконите. Вярвам, че твоята съдба е един ден да намериш този таинствен свят. Кракът ми не е играчка за дъвчене. Това ли искаш? Хвани го! Аз как да сляза от тук? DreamWorks Animation представя. Хей, приятел, чакай! Той не е единствен. Друг нощен бяс. По-скоро е дневен бяс. Светъл бяс. Да, твоето предложение е по-добро. Този февруари приближава армада с достатъчно клетки за всичките ни дракони. Това е нов вид враг. Да открием тайнствения свят. Ще унищожа всичко, което обичаш. Мензъп! Не! Ти си нищо без своя дракон. Ако Гримел успее, повече няма да има дракони. От нас зависи да сложим край на това. Е, какво смяташ да правиш? Пригответе се! Полетете! Имаме само един шанс! Дошил си на война с бебе? Не намерих гледачка! И намерете пътя към дома. Тайнственият свят наистина съществува. Това е крал. Прав си, приятел. Време е. Как да си дресираш дракон? Тайнственият свят. Гледай кой се появи! Да не чувам и дума. 1 февруари в кината на 2D и 3D.